Маги, здравей! Изключително ми е приятно да бъде в твоята компания, защото ти си един млад идеен човек, който те първа предстои да направи добро в района на община Петрич. Повода да бъдем тук е да дадем повече гласност на инициативата, която ти и твоето семейство сте подели. Само в началото бих искала да кажа, че тя е в памет на Маргарита Костадинова. Това е един беше голям приятел на телевизия БАЦ и многократно сме отразявали нейните стихосбирки и творчеството, което се изливаше от перото й. Разкажи ни нещо повече за инициативата и как всъщност се роди тази идея? Здравейте! Значи, моята инициатива се роди след като разбрах желанието на баба ми, че то е било един ден, като спре да работи, тъй като тя работеше страшно много и постоянно. Е пожелала да приготвя храна за хора, които нямат възможност и са в по-неравностойно положение. И реших аз да... И моето семейство решихме заедно да поемем тази инициатива и това нейно желание да го изпълним по някакъв начин, докъдето ни стигат силите. Тъй като в началото идеята беше сами да си направим някакви пакети и да ги раздадем, но после помислих, че има доста добри хора в нашия малък град и след всичко, което ни се случва на много хора, нали, тези трагедии, помислих, че едно такова добро и вярата в хората ще се върне по някакъв начин и затова реших да го обявя публично, за да може да достигне до повече хора и който има желание може да помогне. Твоето семейство застана ли веднага зад идеята, която ти си решила да осъществиш и вече започва да се осъществява с бавни, но сигурни крачки? Да, веднага те бяха на 100% съгласни зад мене и идеята също много се хареса на тях. Доколкото разбирам, самата идея е претърпяла и малко метаморфоза, разширила се е към добро, освен хранителни продукти и други неща ще се набират. Кажи ни какво очакваш хората да донесат и къде всъщност да донесат нещата, които решат да дарят? Значи като цяло идеята първо ми беше за хранителни продукти и неща от първа необходимост, като пакетирани храни, тези, които могат да издържат по-дълго време. Но тъй като много приятели и познати ми писаха дали могат да донесат и дрешки, аз се съгласих да приема и дрешките, които после отидат при хората, които имат нужда от тях. Също така имам доста познати, които ми писаха, че могат да дадат някакви финансова помощ. С тези пари ще бъдат закупени или продукти, или ще се помогне на някое семейство в нужда. Продуктите могат да ги донесат в сградата на Южен плот, нашия склад, където е дотопливо. Или в зала Energy също могат да се свързат с Алекс. Повечето хора я познават. Също и при нея могат да занесат, ако им е по-удобно. На място, да. Има ли някакъв крайен срок за набиране на тези средства, храни или дрехи? Ами като цяло сме обявили крайен срок 6 февруари, неделя, един ден преди рождения ден на баба ми, тъй като тя беше родена на 7 февруари. Но няма никакъв проблем, дори някой, ако няма възможност да донесе до 6 и да ми ги донесе след това през едната седмица, аз пак всичко, което събера, ще дам където трябва и ще достигне до хората, които имат нужда от помощта им. Аз бих искала да те... Първо ти пожелавам успех в тази прекрасна, благородна инициатива. Ние със сигурност сме твой медиен партньор, за да достигне до повече хора и да се помогне на повече хора съответно, защото и това е и нашата цел да помагаме на петричката общественост. И като казвам за петричката общественост, тя познава баба ти като жената с перото, от което се изливаха страхотни стихове. Може ли да те помоля за финала на нашия разговор и в нейна памет, защото инициативата също е в нейна памет, да ни прочетеш нещо от нейното творчество. Да, ще ви прочете едно много хубаво стихотворение, което тя е написала. Стихотворение се казва Прошка. Уморена и спокойна ще си ида, дори в мислите си да сгреших. Преглъщах често болка и обида, но всичко и на всичките простих. На някой от хляба си аз дадох, на другите подадох пък ръка. Любов са шепи аз раздадох, мама учеше ме все така. И късно предателите разпознах, вместо път и стакане се от злоба. Простих им и от сърце им пожелах щастливи дни от мене и от Бога.